Разбира се, вие можете всички да минете и малко по-напред, аз обещавам, че няма да скачам върху вас. Да, и няма да видите. Ще внимавам. Следващата песен е кавър на Parkway Drive, които ще бъдат тук на 7 юли. Колко ще бъдат на Parkway Drive? Добре, 5 човека, радвам се. И 5 нещо. Който знае мелодията, разбира се, може да пее с нас. Това може да и свири. Не, ще пеете каквото свири китарата. Не. Добре. Повторя, каже, ще е по-добре.